murder. Biker. Diavolul se place, ce guneam murder. Biker, doku vai gotince kara. Doku vai gotince kara biker. Doku vai gotince tu kara biker. Направо. Много як. Направо много як. Толкова забавен и толкова умен. Да, кара байка и стана машинка. Направо машинка. Байкара. Байкара. Дяволите плачат, че го няма. Мърда. Байка. Байкара е толкова кара байка, много кара байка, направо ще изяде байка, 7-8 мърда. Байкара. Хей, дяволите плачат, че го нямат. Мърдай. Байкара.